Здравейте! Този урок е на тема събиране и изваждане с цифрата 7. Нека разгледаме какво получаваме, когато събираме и изваждаме с числото 7. Ще започнем с събиране. Ако към една диня прибавим още 6, ще имаме 7 дини. Значи 1 плюс 6 е равно на 7. Ако разменим местата им, ще получим същия резултат. Тогава и 6 плюс 1 също е равно на 7. Също и ако имаме 2 пчелички и към тях прибавим още 5, ще имаме 7 пчелички. Така както и 2 плюс 5 е равно на 7. Ако ги разменим, отново ще получим резултат 7. Значи и 5 плюс 2 е равно на 7. Ако към 3 круши прибавим още 4, ще имаме 7 круши. Тогава и 3 плюс 4 е равно на 7. При размяна на местата получаваме пак същия резултат. 4 плюс 3 е равно отново на 7. Ако към 0 круши прибавим 7 круши, ще имаме 7 круши. Значи 0 плюс 7 е равно на 7, както и обратно. Сега да разгледаме какво ще получим, когато изваждаме от числото 7. Например, ако от 7 круши извадим 0 круши, ще имаме 7 круши. Значи 7 минус 0 е равно на 7. Или ако от 7 дини извадим 1, ще имаме 6 дини. Тогава и 7 минус 1 е равно на 6. Ако пък имаме 7 пчелички и от тях извадим 2, ще имаме 5 пчелички. Така както и 7 минус 2 е равно на 5. Но ако имаме 7 круши и от тях извадим 3, ще имаме 4 круши. Също и 7 минус 3 е равно на 4. Ако имаме 7 книги, но махнем 4 от тях, ще ни останат 3 книги. Значи 7 минус 4 е равно на 3. Ако от 7 детелинки извадим 5, ще имаме 2 детелинки. Тогава и 7 минус 5 е равно на 2. А ако имаме 7 цветенца и от тях извадим 6, ще имаме 1 цветенце. Така както и 7 минус 6 е равно на 1. В този урок видяхме колко е лесно да събираме и изваждаме числа с цифрата 7. Ако ви харесва да учите с Академико, абонирайте се за канала и гледайте още видеоуроци!